какво знаят за антифашистката борба в България, какво е тяхното отношение към това време и, да речем, виждат ли нещо, което днес би могло да бъде пример в вашите взаимоотношения? Ами, първо трябва да кажем как историята представя днешната история, днешните историци, аз ги наричам историци в кавички в по-голямата си част, как представят участието в участниците в антифашистката съпротива. Давам ви един пример. Учебник по история от 6-ти клас. Да. Там в 6-ти клас започва вече има един раздел, в който се учи съвременна история. Значи там са отделени две страници, в които се пише за интелигенцията, жертва на комунистическия режим. Там са споменати хора като Богдан Филов, като и редица други, които... Константин Стоилов, сигурно. Хора, които може да са имали някакви постижения научни, но те са военно престъпници по един или по друг начин. Така. Но същевременно не се споменава нищо за хора като Вапцаров, за хора като Гео Милев, за хора като Сергей Румянцев, Йосиф Хербс и редица други интелектуалци, които са били горени по пещите на полицията 25-та година. Не се споменава нищо за партизаните, за партизанското движение, за зверствата, които са били... Няма цифри за изгорени къщи, убити, невинни хора без съд и присъда. Но се споменава за някаква интелигенция, жертва на комунистическия режим. Но без да се споменава коя е тая интелигенция, без да се споменава за Богдан Филов, че подписва споразумението България да влезе в тристранния пакт, че по този начин България обявява война на целия демократичен свят, без да се споменава това, че именно ако не беше тази антифашистка съпротива, ако не е била тази антифашистка съпротива, България щяла да бъде разделена. Именно тая антифашистка съпротива измива лицето на България пред демократичния свят. Именно тази антифашистка съпротива прави така, че България да не граничи с Гърция при Пловдив и с Сърбия при Видин. Да, и до голяма степен оказва влияние не само върху народните представители, но има много сериозна заслуга за спасението на евреите, което ние сега до голяма степен приписваме на различни други хора. Но основно, категорично, вътрешната организация, организацията на най-ниските равнища за спасението на българските евреи, се дължи до голяма степен на българските антифашисти. Така, значи, вие тук влизаме в една тема, която е доста интересна и въпреки, че моите колеги журналисти и учители, историци и създатели на учебници избягват тази тематика и проблематика, в края на краищата може ли да се каже, че тази тема вълнува вашите връстници? Някои връстници, да. Веднъж стана въпрос, именно в Народното събрание преди време се беше приел законопроект за това участниците в антифашистката съпротива да бъдат обявени за ветерани от Втората световна война. Да. Този закон беше отхвърлен. Дори партията, която би трябвало да ги представлява тях в Народното събрание, така наречената социалистическа партия, редица от депутатите им не бяха в залата, бяха в фойерата на Народното събрание. Закона не се прие и след това с мои връстници обсъждахме това и един мой връстник, с който до сега не бяхме засягали въобще исторически, политически теми, той каза, тя ги наричат терористи, но те всъщност са герои. Това е доста интересно и аз мисля, че много от нашите зрители ще се присъединят към мнението на този млад човек. Да, тя ги наричат терористи, а те всъщност са герои. Но защо, как си обяснявате вие, че липсват оценките на тази част от нашата история? Реално погледнато, ако вземем историята от преди 9 септември, за онази част от живота на нашата страна, на нашите сънародници, на нашите близки, баби, прадядовци, на нашите роднини, 9 септември 1945 година, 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 9 септември 1945
не се говори нищо. Като че ли това нещо не го е имало, но в крайна кращата то е част от нашата история. Историята е наука, която прави основно с фактите. Обяснявате ли си, че в крайна краищата историята по някакъв начин се политизира? Други хора се опитват да я пишат. Хора, които пренебрегват фактите. Хора, които искат да изтрият дори тези факти от живота ни. Значи, вие правилно казвате, искат да изтрият историята, но аз бих казал, че историята не може да бъде нито изтрита, нито разстреляна. И рано или късно тези факти за антифашистката съпротива, и за септемврийското въстание, и за периода на социализма в България, който също днес е оплюван, който също днес е премълчаван или се споменават само негативите на този период. Ако сте забелязали, много често се говори, че за приватизацията, за приватизирането на едни огромни фондове, така наречените основни фондове, които са в размер на милиарди, тогава се говори, но никой не казва кога бяха създадени тези фондове, кой ги създаде, с цената на какво и какво се случва с хората, които ги създадоха. Аз смятах, че периода на социализма, не да го отминем в нашия разговор, но искам да завършим темата за нашето минало, говоря за периода до 9 септември. Защото тогава в нашата история има неща, които днес не могат да се забравят и не бива да се забравят. Още повече, че ние сме в едно време, в което сме близо около тържествата, там, където разбира се ги честват както трябва, във връзка с победата над хитлеристка Германия. Това означава, че ние се разминаваме дори и днес с историята, която пише, която признава и която обича и тачи света. И опитваме се да се отдалечим от тези събития, които хората не само уважават, но смятат, че са святи за техните страни. Говоря за края на Втората световна война. Как се отнасят вашите връстници, вие лично, към събитията около Втората световна война? Имате ли представа кои страни са участвали и по какъв начин? И има ли нещо, което да е отбелязано по този въпрос във вашите учебници? Втората световна война, да, аз имам наблюдения върху, знам, интересувам се. 3 от прадядовците ми са взели участие в тази война, в боевете край Страцин и Драва. Но по същия начин и за Втората световна война има днес манипулации, лъжи. Както виждаме, в България този ден не се чества на държавно ниво. Трябва, тъй като дори страните, една капиталистическа Италия, например, си уважава своите герои от антифашистката съпротива, от Втората световна война. Разбира се. Италия, Франция, Норвегия, Холандия, съпротивата Дания, е призната. Белгия. Антифашистката съпротива е призната. В Белгия национален герой е един българин, който е взел активно участие в белгийската антифашистка съпротива. Тук какво се случва? Кое е това, което смятате, че липсва на младите хора в това отношение? Когато говорим за отношението към тези политически събития. Младите хора знаят ли го това нещо? Интересува ли ги? Ами за Втората световна война, да. Всеки знае, но знае си някакви повърхностни факти. Опитват се да представят нещата, че е там 2 диктатори, 2 лумпени, воювали, единия не се различавал по нищо от другия. Тук не става... Тук има... Значи, Втората световна война как започва? Наблюдава се едно нападение и една защита. За едните това е окупационна война, за другите това е отечествена война. Това е елементарното обяснение, което намираме в онази литература, с която правят днешните ученици. Така ли да го разбирам? Да. Конфликт между 2 диктатури. Да. И тук не става въпрос за морални ценности, не става въпрос за промяна на политическа система, за промяна на форма на собственост и така нататък. Значи тия неща ги няма в вашите учебници, така да го разбираме. Не се споменават в конкретика и в истинност. Добре, а вие как си го обяснявате лично всичко това?
пренаписването на историческите факти? Ами, именно страха младите хора да разберат тези факти, именно страха да се разбере истината и за антифашистката съпротива, и за Втората световна война, и за периода на социализъм, защото... Тоест, иначе казано, страха от лявата идея, така ли да го разбираме? Страха от лявата идея, да. Но ние с вас в момента тръгнахме към една много така историческо задълбаване, а според мен не е необходимо да се поставяме изцяло в плен на исторически събития от преди 60 или 70 години, защото ние живеем днес. Аз съм съгласен с това. Когато задавам тези въпроси, аз го правя не за друго, а защото искам да намериме обяснението на отношението на младите хора към днешния ден. Значи, когато говорим за това, което се случва днес, ние трябва така или иначе да минем през миналото. Да, миналото несъмнено трябва да се помни, но на първо място, след като го помним, ние трябва да си извадим поуките от миналото. Добре, тогава, щом трябва да си извадим поуките, смятате ли, че тези поуки са извадени и в края на краищата дали младите хора имат отношение към поуките от миналото? Значи поуките на миналото на първо място, според мен, трябва да се извадят от самите лидери на света, от самите държавни ръководители. След Втората световна война толкова много жертви е имало. Днес се вижда, че отново света е на прага на една война, на един... Света си е непрекъснато в една война. Вие говорите, може би, за прага на една трета световна война. На прага на една трета световна ядрена война. Изглежда никаква поука не е взета от и Първата и Втората световна война, щом днес амбициите на някои държавни ръководители са отново да разпалват войни. Те ги разпалват всеки ден. Добре, вие като хора, които активно наблюдават, значи не можем да вземем участие в войните, поне за сега, освен ако вашето бъдеще в армията не ви свърже с военните действия, но какво могат да направят тогава младите хора в България, когато говорим за това, че